И здравейте, хора! Днес давам старт на новата поредица. Както виждате, ще играем Cartoon Network с игри. Ще има различни тематики, ще има цялата седмица ще кача. Днес е събота, имам малко време, трябва да съм до един готов. Така че нека да започваме. Тук трябва да направим геройче. Добре, нека да започваме. Така. Каква да ни е основата в момента? Ще го сложа това тук горе. Мисля, че това е най-бейсик основата. Ще го направя червен да е. Добре, нека хванем някаква друга усмивка. Нека да я оголемим малко. Добре, така мисля, че ще е добре. Не трябва да върна назад при героите. Ето той ще го избера така жълт. Нека я оголемим устата. Колкото се може по-голяма. Не мога ли да я направя по-голяма? Добре, оставям я. Не, ще избера друга някаква. Добре, толкова е макс. Нека някаква муцуна да нос. Ето ще е хубав за него. Трябва само устата малко по-надолу да я дърпа. Или очите ги дърпаме малко по-нагоре. Носа да дойде тук и устата ето тук. Добре, очите са си добре. Ще го сложа без чела. Не мисля, че ще трябва такива. Обувки. Такива може би. Само трябва да ги оголемим малко. Перфектни. Ето едни такива. За шапка. Какво да сложа за шапка? Това мисля, че ще е добре. Нищо в косата. Мисля, че така ще е добре. В другото... Нека да не слагаме нищо. И това е нашия герой. Нека го слагам така. И това беше първата игра. Вече почваме с по-дългите. Ще ги карам по дългост. Нека да играем малко футбол. Понеже поредицата е за Гъмбъл и Дарвин, това ще го виждате доста често този футбол, защото има. Очаквайте следващия епизод да е на малки титани или на край реката. Там нататък ние мечетата, мисля, че има. Имаше още, които имах. Как ще си изпусна златната топка? На ябълко и луки също ще имаме. Трябва да погледна какво ще имаме. Айде да Гъмбъл. Така трябваше. Не да цъкам.
Ще ви кажа, че аз тренирам футбол, не тренирам като вратар. Играл съм като вратар, но не тренирам за вратар. И реакциите ми трябва да са горе-долу нормални. Добре, нека продължаваме насам. Да, и време за приключения ще има. Adventure Time. О, горна града. Мисля, че най-големият ми рекорд е с луки. И оцелих горе-долу 13 гола. 14. Ако искате, може да направим всякакви тематики. Има много игри тук. Мисля, че имаше юникити. Защо почва да гличва така? Има още мало има. Има още. Но не се сещам за тях. Рейвън е добра. Като вратар. Басия гълчето. Променили са най-силната топка да я бие. Как се бие? Променили са я. Много лекичко трябва да я пипнеш. Може би тук говорим за нов рекорд на футбол. Не, няма да стане. 10, точно 10. Ето и за това. Това е никакъв шанс да го фана. Вече започвам да прави тъмнейли на видеята. Преди се извинявам, че нямаше тъмнейли, но никакво време не ми оставаше да снимам, камо ли да правя тъмнейли. Дано да ви е харесал тъмнейла на миналото видео на Brawl Stars. Просто сложих тези, с които играх. И с скинове, и с без скинове имаше. Защо? Хора, това не беше честно. От глича ми махна златната топка. Какво се случва тук? Какво стана? Защо лагва така, ми е въпрос. Леле, ама то... Ако мислите да е така... Леле...
Не. Защо е с такова забавя? Дайте пак да го направим. Докато не отпаднем, няма да спра да играе. Хайде. Не, хора. Защо така? Мисля, че 7 гола ще са достатъчни да ги бия. Ама Гъмбъл? Гъмбъл! Не, хора, това е съвсем гличнало. Хора, какво става? Това не е честно. Това не е честно. Хора, това не е честно. Верно ли? Но това изобщо не беше честно. Добре, тази игра отписваме от любими. Ще има и в другите, ама другата версия. Буквално не ми даваше да се фърлям. Както виждате във видеото. И ще кажа на създателите на играта просто да си оправят играта. Добре, това съм го играл. Знам на каква концепция е. Яко е, наистина. Малко повече време отнема самата игра, но не искам видеото, нали, да е прекалено кратко. Тук трябва да направим постройки и да оцеляваме срещу Дарвин. Както виждате, май Ричард и Никол са тръгнали към радостния бургер, за да вземат храна, но те си помислили, че те си тръгнали на почивка и са ги забравили. Така че целта ни е сега да намираме материали, да чупим такива неща и да правим постройки. Това е първата най-основна постройка. И дайте да започнем да събираме някакви ресурси. Така. Няма да бързам да взимам тези неща. Ой, не трябва да умирате от глад, забравих да ви кажа. Тук долу имате барче, което ви показва колко сте гладен или сте изморени, колко сърчица имате. Наистина малко ще е изморително да снимам всеки ден видео, но го правя за вас, хора. Нека да достигнем по-бързо поне 100 абоната. И нагоре нека достигнем 1000 абоната, след 1000 10 000.
и да разраснем този канал. Така, като гледам, имаме доста време. Времето си тече. Нека да отиваме към горния етаж. Ето тук горе има най-много. Тук никога не се спаунва Дарвин. Нека да ям. Концепцията на играта не е много голяма да направиш нещо, но е яко. Сега имам солидни материали. Първото нещо, с което да започнем, мисля да е това. Това ще ни дава бонус неща, ако взимаме. Добре, имам достатъчно памук за сега, макснал съм го. Трябва ми тиксо и пружина. Ако можеш да ми дадеш повече пружина, супер. Тук има най-малко неща. Но тази аптечка е най-ценната от всички. Може да ви помогне по всяко време. Добре, нека да разцепим тези храсти. Добре, после ще се върнем пак тук и да видим какво можем да построим. Първо мисля, че можем да построим това, да. Добре. Супер, дава памук. Добре, за тук ще ми трябва повече пружина. Тук ще ми трябва само едно тиксо. Не, ще събирам за това, защото ми е най-важно при моменти. Трябва ми едно тиксо и телевизорът. Тук сигурно ще даде едно тиксо. Ще посъбера още малко материали, няма да бързам да взимам много неща. Готино е да се разсееш и да разцъкаш малко тази игра. Има време, 20 минутки горе-долу. Ето това е малко гадното, че Дарвин може да те свали. Добре, в кухнята съм. И аз ще при първа възможност. Като ви дропне нещо за ядене, го яще. Добре, доста бързо събирам материали. Не, това за сега няма да го чупя. Добре, Дарвин се е махнал от тук. Ако ви фане така Дарвин, ще ви вземе някой от предметите. Добре, взимам този телевизор. Ще се кача по някое време за аптечката. Отивам за аптечката. Ще имаме още една игра горе-долу, която се минава за 20 на минутки.
Само да видим това какво ще даде. Добре. Нека вземем аптечката. И за тези две постройки мисля, че ще са ми достатъчни ресурсите. Да, мисля, че точно ще ни стигнат ресурсите. Да. И ни остават 3 постройки. Оп. Защото там много гадно е направено, като да излезнеш от играта и там е точно бутончето. Мисля, като направим всяка постройка, друго няма смисъл какво да правиме. Мисля, че трябва да ме пусне там, откъдето бях. Добре, не ми е взел материалите да си построят. За какво им може да такова? Добре, за това ще ми трябва тиксо, за това пак тиксо, за това... Добре, нека събирам. Добре, сега трябва да дойдем тук. Нещо дарни сигурно. О не, но нищо не се е спалнало за сега. Отиваме в спалнята, значи. Съжалявам, че спрях да говоря, концентрирал съм се. Малко са ненужни някои украси, като тази. Ето тази котка. Наистина са ненужни. Държа си за сега горе-долу. Чудно ми е как в епизодите Гъмбъл не огладнява толкова бързо, отколкото сега. Имаме доста пружина, но нямаме много тиксо. Тия неща няма ли вече да се спалнват?
Ако искате да правя още такива поредици, цъкнете палеца нагоре. Поне това дава абилити, като се играе с нея. Добре, нека да започнем с това, защото ще ми вземе най-малко материали. Отивам за микровълновата. Дарвин нещо не се появява. Което е добре за мен. Добре, трябва да съм бърз. Имам доста материали. Добре, с шуар ще ми трябва тук. И мисля, че ще сме готови с всички постройки. О, защо си и тук? И тук. Добре, нека взимаме пералнята. И тук ли? Имам чувство, че вече почва да ме следи. Добре, махнал се от тук. Добре, мисля, че ще трябва скоро да се хилваме. Нека вземем още материал, не е излишен. Отивам директно там. Тук имам ли всички материали? Да, освен пералнята. Нека да се хилнем. Отивам горе да се взема пералнята и официално ще сме готови с тази игра. Ще трябва пак да се хилна. Така че трябва да побързам. Нищо, има още време. Няма да бързам да се хилвам. Добре. Всичко е готово. Само да се хилна пак. Не, тиксо нямам. Добре, мога да кажа чао и на тази игра.
Добре, хора, тук сме с следващата игра, която не знам защо се тегли в момента, но нищо, ще изчакам. Пише ми, че е изтеглена, но нищо. Нека играем на нея. Това ще е последната игра за месец. Добре, има около 20 минути да минам. Мисля, че е достатъчно. Тук трябва да освободим Дарвин. Няма да ви издавам края. Много ученици, много хора се чудят как да я минават, така че наистина не трябва да бъркате неща. Първо трябва да вземем сода на Пени. Идваме тук и вземем от телефона тази паричка. Добре, взели сме и содата. Идваме и я даме. Добре. Сега трябва да намерим това на Тобайас, лентата му за коса. Идвате тук при раницата, взимате го това. Не излизате от стаята, идвате до кошчето, взимате дъвката и ви се получава ето този уред. След това идвате насам и ето я неговата лента за коса и я вадите. Така след това отиваме при Тобайас. Така. И той ни пуска това, което е, мисля, най-важното нещо в играта. Без него не може да се мине. Така че нека първо да обиколим коридора и да отключваме неща. Ето тези шкафчета ги отключете. Те ще ви дропнат по нещо. Добре. Това ще ни трябва малко по-натам. Тук мисля имаше едно шкафче в началото. Никога не съм идвал до тук. И не си мислете, че можете да излезнете. Не може. Минавам я тая игра горе-долу за 20 минути. Добре, нека да отваряме стаята по изкуство. Тук да изтрием дъската. Кодът се получава 302. Идваме тук и го въвеждаме. 302. Отключваме. И тук ще ни дропне чипът на Бобър. Оправяме Бобърт. Така. Качи се на втория етаж. Взимаме тази отверка. Само да проверя. Да, няма други шкафчета, които да отключваме. И като вземете тази отверка, трябва да отидете и да отворите втория етаж. Ето. Отиваме и отвори сядата на медицинската сестра. Тук трябва да се чакате само да взема тези неща. Добре, това ще ни трябва след тази мисия. Така,
Нека да вземем и тази пръчка. Тя ни трябва доста накрая, но не е проблем. Сега влизаме в стаята и трябва да включим. Опси, запрях се. Сега трябва да помагаме на Пени с картината й. Първо ми трябва червена боя. Тук трябва да обикалите много, така че тази част ще я скипна. Ще ви показвам само къде са боите. Така, първата боя е в кабинета по изкуства. Взимате и четката ви става червена. Ето тук се намира кабинетът по изкуства и пак ще скипна, за да отида при Пени. Така, хора, вече съм при Пени. Първият цвят е готов. Така, какъв е вторият цвят? Пак отивате в кабинета по изкуства. Ще го скипна и тази част. Добре, хора, пак сме тук. Взимате от синята боя. И пак се качваме до горния етаж. Добре, хора, пак сме на горния етаж. Третият цвят готов е. Така, нека пак да отидем. Този път, хора, боят се намира в класната стая, така че пак ще скипна ходенето догоре. Добре, хора, след като сте направили този код, трябва да запомните числата до край, защото за да освободите Дарвин накрая ще ви трябва този код, но размешан. Така, нека го въвеждаме. Да го въвеждаме. 453 е кодът. Така. 4, 5, 3. Опси. 3. Така. Първо трябва да вземем, да дойдете тук, да вземете пожарогасителят и да отидете на горния етаж, което пак ще го скипна. Вече съм тук на горния етаж и трябва да го пуснете това от тук. Така. Вече трябва да сме разкарали Тобайас. Да, няма го. Този код не помня за какво беше. Да, сетих се. Добре, отиваме до долния етаж. Пак ще го скипна. Влизаме в кабинета по изкуства и чупиме телевизора. Сега нека да се качим до горният етаж. Това вече няма да го скипвам. За да можете да се ориентирате горе-долу как се движиме. Така, остава още малко до края на играта. Нека правим компютъра. Така, това ще го вземем от букука. Така, пукате балона, не си спомням името. Тук трябва да наредим този пъзел. Добре, нареждате го и отзад ви излиза кода, дропват ви кода. И отключваме компютърът.
И сега не бързите да отивате при този. Трябва да отидем в стаята, медицинската стая. И да отключим с кода 556, тук колкото го помня. Идваме в медицинската стая. Трябва да напишем 5, 5, 6. И ни дропва ръкавица. И това ви казах, че няма да ни трябва толкова. Трябва ни нататък на играта, но за да не обикаляме чак толкова много. И следва краят на играта в момента. Оп, обърках посоките, сори. След точно горе-долу минута ще приключим играта. Тук трябва да вкарате така. И вече ви трябва този уред. Наместите и той се маха. Трябва ви цветния код, както ви казах, който е 3, 4, 5. И това е краят на играта. Гледайте. И това е цялата игра. Това беше от мен. Чао и до нови срещи!